Ама ние не пазим ти. Косьо! Значи може само да ги видиш как. Чуй как растат дърветата. Много силно като може да се чуе. Ние сме като от детската градина. Чули? Сега, спрял съм се на половнята именно заради скоростта. Това е принесен вид от братската китайска джунгла, където обаче това дърво умира при минус 3 до минус 5 градуса. Тук нашите биологи са му правили, направили синеките. Тази томентоса. Томентоса значи медоносна. О, и даже име. Тя е по-кичеста и съответно дава повече цветове. Значи цветовете на половете има